Хоп. Здравейте. Така, надявам се се вижда добре. Пак едно импровизирано бръснене. Лампа. Всъщност и да искате лампа, няма лампа, защото няма ток. Хаслингър. Същата четка от миналия път, Виктория. Ето го, сега директно от алуминиевия контейнер, кутийка. Зареждам така хубаво, без много да го жаля. Тока ни спряха и водата остава да ни спрат. И всичко ще е пей сърце. Пей сърце, като браснача, който ще използвам днес. Искам да се похваля. Ако изобщо има основание за това. Но с помощта на Пламен, под негово ръководство, успях да вкарам един бръснач в режим готов с бръснене. Използвахме наличните ми камъни, или поне това, което ставаше за заточване. Набелязаха се някои липсващи такива. Не един или два. Това са сериозни инвестиции, които може би ще станат с времето. Така. Сапунчето за пореден път за ново време направи пяна, която се държи много добре. Мои критерии. Искам да хидратирам хубаво, да е на ръба на стичане, както обичам. Днеска май няма да бъли, поне до ранния следобед се размина. Наслушвам се едно ухо дъщерята, която спи. Противоречиво здрава. Баткото е на градина. Неговото състояние е също. Същото. Нито болен, нито здрав. Но какво да се прави? Това е солта и пепера на живота. Число тук ще включа някои колеги. Владислав Тодоров, Любомир Комадинов, които са в подобно положение, много добре знаят какво е да не можеш да спиш, чувайки детски плач.
Надявам се да не пропусна някой. Да са живи и здрави дечицата и родителите им. Също. Така, ето го връснача. От два станаха един. На единият, на едната страна на танга пише стенд с големи букви. Това би трябвало да е веригата магазини, в които е предлаган Шефилд Томас Рейншоу и синове Шефилд. Бръснача е вдлъбнат на... За мен е това са 50%. Да видим какво се е получило или какво не е. Някъде около 1860-та. По допълнение от пламен 1868 година, доколкото помня аз. Усеща се някакво различие от бръсначите, които ползвам, които са заточени изцяло от пламен. Не работи лошо. Има острота. Това му е първото заточване. Така да го кажем, бръсначът има да обляга още, което ще се случи с последващите заточвания. Мисля си, че практически употребата на бръснач е пряко свързана с способността да точите, да се заточват, да се поддържат, да се стропват, да е жив и здрав пламен. Да го прави вместо нас, но
въпрос на време е, нали, да се обогати това познание, този опит. Това е нещо нелесно. Но пък е част от цялото удоволствие, класическо бръснене с прав бръснач. Хубаво пяната да не се прехидратира, да остане една идея по-гъста, по-трудно да се отмива от бръснача или само бръсначката, защото в противен случай започва да прозира през кожата на лицето. За момента не мога да кажа вау, да скоча 2 метра във въздуха. Радостен от факта, че
съм успял до някаква степен да заточа връснач, но работи доста добре. Нямам забележки за момента. Ще видим утре, в деня след пръснането, как стои кожата. Оставям го тук този красавец, размера е някъде около 5-8. Едно и половина, две. Като предния път, подобно е усещането, като има места, на които не се усеща почти нищо. Хеслингър ще се окаже не лош сапун, откровенно казано. Реално за днес трябваше да подбера Midnight Stack или Gearhead, защото се правих на майстор, ремонтирах карбуратора на една самоходна косачка и в момента усещам аромата на бензин, колкото и да съм се мил. Така че едно стакче ще да се впише много добре. Нищо. Ще му дойде времето и на него. Добро бръснене се получи. Стабилна среда държи Хаслингер в класацията. Най-вероятно ще го пробвам пак. Следващото бръснене. Вчера направих някаква проверка на наличните сапуни, търсейки един конкретно. Не го намирам за момента. Това беше Барбар на Noble Otter. Той имаше около сапун за 10 бръснения, не повече вътре в него. Уви. Исках да го споделя за игрите на пяната, но няма да може да се разчита на него. Та реално аз вече имам свършен сапун. Или изгубен такъв. Така. Една минутка да дръпне интензивната влага от Aftershave. Слагам балсама, пак Хеслингър с Невен. За освежаване и възстановяване на повърхностния слой на кожата. Хубавото е, че имам доста бръсначи, на които мога съвсем спокойно да се уча, да импровизирам. Не е невъзможно да съсипя някой, не че не съм съсипал до сега. Един или два, може и повече да са. Но така се придобиват знания и опит с действие. Приятно бръснене се получи, живая ви хубав ден, спокоен. Приятни и меки бръснени, бъдете здрави!